Здравейте! Отново сме заедно в Националния дворец на културата, град София. Днес темата е интелигентни устройства и интелигентно осветление. Далечната 1986 година е създаден DMX протокола DMX 512. Точно за това, за да управляват интелигентните устройства. Тоест, DMX протокол се използва за управление на интелигентните прожектори. Трябва да се каже за DMX протокол. Ще кажа две неща. Той е вектор, т.е. DMX сигнала се движи само в една посока. От компютъра, от конзолата към интелигентните устройства. Това е много важно да се знае. Ако се получи обратен сигнал, това е проблем. Това не е хубаво. Но по принцип е вектор. И второто нещо, което е много по-важно, DMX протокол DMX 512 в линка си, един линк има 512 канала. Тоест едно устройство, разбира се, ако има възможност и използва повече канали, толкова по-големи възможности ще има самото устройство. Има интелигентни устройства, които използват само 5 канала, има и други такива устройства, които използват 175 канала. Колкото повече канала се използват, толкова по-големи възможности има прожектора. Уникалното в случая е, че един единствен човек може да управлява десетки такива устройства интелигентни зад тази конзола. Обаче, за да се стигне до тук, преди това има много неща да се направят с много хората. Да се извадят устройствата, да се монтират, да се позиционират правилно, да им се зададе DMX адрес. Всеко устройство си има собствен DMX адрес. Да им се назначи мод, което значи, че самото устройство да назначиме колко канала да използва. Както казах преди малко, всеко устройство варира в използването на каналите. До тук е една суха теория, но искам да кажа в какво се състои управлението на тези интелигентни устройства. Управлението се състои в следното нещо. Ние, чрез тази конзола, компютър или пулт, може да управляваме силата на интензитета му. Тук посочвам. По-висок, по-малък. Може да управляваме неговата позиция, т.е. по хоризонтал и вертикал, пан и тилт. Може да управляваме цветовете. Всичко от тази конзола. Ето е палитрата. Може да му назначаваме ефект. Може да управляваме и фокуса. И разбира се, апаратите с по-големи възможности може да назначаваме и голоси. Както казах преди малко, всичко това става с много труд преди да застанеш зад конзолата.